Вие слушате Нощен хоризонт. Часът е вече 1:09 минути, уважаеми слушатели, след полунощ. Едно прекрасно време за разговора, който водим с Стилиян Иванов, режисьора Стилиян Иванов, за духовната същност на човека, за неговите духовни търсения, духовните светове, към които се стремим, а може би и пребиваваме от време на време. В сънищата ти. Или постоянно неосъзнато. Или постоянно неосъзнато. Конкретният повод вече казахме. Това е филма, който доби своя завършен вид и вече се намира на DVD по книжарниците «Дервишите, мистиците на изтока». А на 17 декември на 17 в киносалоните в всички градове. Седем града. Кои града? Съобщи ги хората София, да знаят. София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Русе, Благоевград, 17 декември, 7 часа. А знае ли се в кои киносалони? В Варна, разбира се, в фестивалния комплекс, защото варненци имат навика да, когато се правят нещо по-специално като прожекции, да бъде там. В Благоевград, пак в голямото кино, както го знаят, Cinemax. И в останалите кина, това е в Cinema City, където пак публиката има навици да ходи в София, Плоди, Стара Загора, Бургас и Русе. Надявам се, че всеки, който би пожелал, може да го видим. Така, стигнахме. Преди да поговорим за любовта, която е присъства и във филма, на философията на дервишите, но ние ще разширим територията. Преди да поговорим за духовните водачи, какъвто е Руми, искам да те попитам, всъщност аз питах ли те за, защото ти си автор на филма за Орфей, тази връзка между орфизма и софитите съществува. По думите на самите софи... Формално или по същество? Смисъл или и двете? Абсолютно е ясна. Самия Руми е казвал, че това, за което той говори, това са духовните традиции на хилядолетията. С това изречение той дава ясен знак, че това не е ислям. Защото исляма времето на Румия е, е някакви си 5-6 века. Да. Той говори за хилядолетия. Орфизма като някаква система съществува още от 14 век преди Христа. Смята се, че Орфей е първия религиозен реформатор. Това е първият човек, който оповестява вярата в единния Бог. Да, и тук връзката е много ясна с това, че и според орфиците, и според софизма, човешката душа е безсмъртна, но не в смисъла, в който вярват, да кажем, някогашните тракийски общества или гръцки общества. Безсмъртна в смисъла на живееш веднъж и оттам насетне душата блаженства или страда някъде. И орфици, и софита вярват, че душата е безсмъртна и се преражда от живот в живот, за да се учи. Това е всъщност съчетание на източни вярвания, египетски и средиземноморски. Това е един микс от вярвания. А може би една истина, която се е разпространила в различни посоки. Абсолютно, да. Приемайки максимата, че истината е една и всъщност пътищата към нея само са различни. Това, което и ние посочваме във филма, и с тези думи завършва самия филм, че и брамини, и орфици, и питагорейци, и богомили, и суфита вярват в едно и също нещо. И ми се иска някакси да накарам човек да се замисли на това, че този живот в тази му форма е един единствен. Да, безспорно така е. Но ние не бива да приемаме за безусловна истина твърдението, че ние живеем само тук и сега. Че знаеш ли, и след този живот няма друго. Аз си мисля, че повечето хора не се страхуват от смъртта, че това е краят и край, а се страхуват от нея, защото има след това. Самия Руми е казал нещо много мъдро за смъртта. Казва, хората се страхуват от смъртта, защото смъртта е среща с теб самия. Това е негова може мисъл. Може да се оплашиш. И той е карал неговите ученици да разсъждават на тази мисъл. И друго нещо, което той е казал за смъртта е, че най-безумното твърдение е било
твърдението на хората да няма смърт. Те казват, да си вече. Представете ли си, това е все едно да оставиш реколтата да изгние. Да. Смисълът на смъртта е да осмисли живота. Това е за духовния човек. Разбира се, за този, който така тъне в някакъв разкош и многократно надвил масрафа си в този живот, тези мисли няма как да му харесат. Идването на края на това, изследването на нещо друго, където не се знае дали славата тук, която има, властта тук, която има, красотата тук, която има, ще му бъде гарантирана и там, всъщност това го плаши и го кара да застане срещу тази идея. Всъщност осъзнатия човек си дава сметка, че това, което сме ние сега, е само една поредица от многото пъти, когато сме били тук. Това е суфизъм. Всъщност те споделят идеята за прераждането. Прераждането, точно така. Което е ерес. Много хора, правейки филма за тези две години, ме очудиха с до някъде дори с упрека си, бе защо се занимаваш с тия мюсулмани? Ма казвам, вижте, те са по-малко мюсулмани, отколкото ние християните. Защото самите правоверни, така наречени, определят дервишите като еретици. А преследват ли ги? Били са преследвани. Mm-hmm. В различни периоди от своето съществуване, различните дервишки ордени ту са на почет, ту са преследвани. Но това е само знак към останалите. Нали? До каква степен една или друга власт толерира инакомислещите различните. Mm-hmm. Така, любовта е основният принцип, основната теза, основата на суфизма. Какво е любовта всъщност? В филма разглеждаме... Не във филма, според те. Искам да тръгна от този факт, за който може би е известен за малък кръг хора. Или известен само за тези, които са чели подобна литература. Прави впечатление, че Руми е изключително образован човек за своето време. Той се радва на голяма почет и уважение, както от властта, така и от почета и уважението има на обикновения народ. Той е богат. Има славата. Има дом, голямо семейство. Има всичко. За да може да се наслади на един нормален в кавички живот. И този... Битово уреден. Да, битово уреден. Но Руми е бил всепризнат тълковател на религиозни текстове. Специалист по право, по философия, по науки. Както ние бихме казали, голяма работа. Книгата Любов го наричат книжовник. Това е слаба дума, нали? За да кажем, той е книжник. Той е имал всичко, за което може да мечтае всеки един човек, дори и сегашен човек. Но той претърпява коренна промяна и той залага на карта всичко това и не само залага, той го губи в един момент всичко това, именно заради любовта. Доброволно. Защото в неговия живот се появява пътуващия дервиш, персиец отново, Шамс, който пак според изследователи, различни изследователи, насочва вниманието на Руми именно към него самия. Да престане да изнася цялото си внимание навън към света и този потенциал, с който разполага, да го насочи към себе си. Разбира се, когато до един всеобщ любимец се доближи някой повече от останалите и го обсеби, това поражда напрежение, завист, злоба. Според някои от изследователите въпросният Шамс е убит, според други е избягал, но както и да е. Но важното какво е? И появата на този човек в живота на начетения, образован, всеизвестен и всепризнат Руми, всъщност превръща Руми в това, в което ние го поставаме днес. Ако той си беше останал този известен книжовик за времето си, само век след смъртта си за него никой нямаше да знае. И никаква полза от съществуването му. А поезията му? Ама тя поезията се поражда след това. Като тя е рефлекс на болката от на любовта, отдалеността на любимия. Както самия той го казва в стиховете. Всъщност, огромното нараняване на Руми идва от раздялата му с човека, както той самия казва, в човека, в който се оглеждал. Mm-hmm. Той тъгува не заради физическата същност на Шамс, а за това, че чрез Шамс
е виждал себе си. И всъщност ние във филма правим един паралел между най-древния епос в човешката история. Епоса за Гилгамеш, който именно разказва за това, че Гилгамеш прекусява света, преодолява безброй изпитания, само и само да намери цветето на безсмъртието, за да спаси приятеля си. Не успява той. Но Руми, за разлика от героичния Гилгамеш, успява да направи едно чудо. Всъщност, от божествения свят той получава не вълшебно цвете, а дарба да пише стихове. Именно тези стихове спасяват от смърт неговия любим. Смисъл в преносния смисъл. Разбира се, но той е много повече. Много повече. Ето дори в началото на твоето предание, като слушах песента на Илия Аргирова, си дадох сметка какво нещо е изкуството. Човек, както и да живее, подавайки се на общата схема на живота, следвайки утъпканите пътища на предците, той наистина може да създаде поколение. И следващото и последващо поколение ще го помнят. Но каква полза за другите, за останалите? Докато един творец, който изпял една песен, написал един стих, той вълнува дори и непознатите. Дори и тези, които живеят на другия край на света. Дори след векове. Всъщност това е истинския живот. Ако твоето това е материализиране... Това е форма на безсмъртие. Да, ако твоето материализиране в този свят води след себе си до неща, които по някакъв начин будят духа на други живи същества, било твои съвременци или поколения след теб, то това е истинския живот. Любовта, за която да, пита. Да, така ще ти кажа, не ми отговори на въпрос. Тази любов намира място в нашия... Не тази. Искам да ми кажеш за любовта от твоята гледна точка. Ако ти трябва да разсъждаваш за нея, да мислиш и да ми разкажеш на мен, какво е любовта? Защото няма човек, който да не се пита, да не го вълнува. Ние с тебе преди малко си казахме, една от отличителните черти на любовта е, че тя е безусловна. Така. Ще обичам, ама ако ми дадеш еди какво да. Си. Иначе и не пак те в твоето студио си спомни, че преди време говорихме именно това, че когато любовта поставя рамки, условия, да. То това вече не е любов. Това е опит да притежаваш някой. Тогава си говорихме за ревността, ако си спомнеш. Да. И всъщност любов може да почнем от тук. Любов може да даде само този, който някога през живота си е изпитвал любов. Ние, говоря за... Защо за... има човек, който за първи път изпитва любов? Снеже, ако ти в своето развитие, в своето израстване не си срещнала любов по пътя, ти не можеш тази любов по никакъв начин след това да я дадеш. Аз не говоря любовта, че трябва да получи непременно от майка си и баща си. Любовта не, говорим винаги за любов... пътека към тебе. Да, да, между да, човек да, и човек. Да, точно за това нещо говорим. Така че много от хората днес бъркат желанието да не бъдат сами, желанието да споделят или дори приятелство, или секс, дори каквото и да е, с любов. Любовта е всъщност тогава, когато ти отдаваш всичко от себе си, без да поставяш каквото и до условия. Но на конкретен човек. Разбира се, на конкретно лице. А не изобщо. Да. Да, не говорим да бъдеш в ролята на радиатор, да излъчваш топлина навсякъде. Но тук има едно условие. Това отдаване да бъде без условие. А ако от срещната страна не иска тази любов? Ако ти обичаш някой заради това, че той те обича, това е сделка. Има някаква форма. А ако и той те обича, е късмет. Това, че ти обичаш някой, би трябвало да е достатъчно за теб. Виж, да, но ако не е се така. Сподели... Снеже, в страстта не е така. Ако не се сподели... Да, страстта има нужда от споделяне. Защото иначе е мъчително. Но любовта... Няма нужда от споделяне. Но любовта е толкова еднопосочен процес, който няма равен на себе си. Затова е не до там разбрана. Е, такова нещо не съм изпитвал. Както ти да ми го обичаш някой. Винаги да обичаш съм очаквала някой без желанието да получи същото от него ли. Ами понякога, не понякога, това се получава винаги тогава, когато любовта и страстта са едно и също. Не, че съм получавала винаги, но съм искала да го получа.
Снежа, когато има любов и страст на едно място, то тогава не е получаването, обратното връщане на твоя... Липсата на страст в другия те наранява. Тогава, ако ти обичаш безусловно даден човек, той обаче не иска твоята любов, въобще не го интересува. И ти ще спре да го обичаш от средица? Да, това питам. Може ли тази любов да угасне? Това нещо, за което ние в момента говорим за любовта, е точно като изкуството, което е трудно да бъде разбрано и всякакви хора си правят упражнения и гимнастики върху него. Ако аз мога да пея и песента напира в мен, ще има ли значение колко хора ще ме слушат? Не. Аз ще пея. Ама когато пееш от това за себе си. Ама то не е за себе си. То това искам да ти кажа. Изкуството е нещо, което носиш в себе си и трябва да бъде изнесено навън. Не непременно споделено. Значи тази простотия с споделяне на творчеството, не знам кой е измислил. Творчеството а защо е се нещо... правят изложби тогава? Защо се правят концерти? Защо се пишат Снежа, книги? Наличието на публика не може да бъде основната цел на този, който създава изкуство. Изкуството е изразяване на тебе самия. Ето това е близкото му с любовта. Ако ти обичаш някой истински, то липсата на любов от него към теб не би трябвало да променя твоята любов. А тя няма ли да угасне след време? Обичаш другия човек си, живее живота, да. Твоя живот си изтича и ти какво? Ако към тази любов прибавиш и страст, то това ще угасне. Искаш да кажеш, че тази любов е и вечна, така ли? Ами, тя не може ли не може да си да сметиш обекта на любовта? Смяташ ли, че един художник, т.е. едва ли смята, защото си учил история на изкуството, не. И знаеш, че историята на човечеството има десетки, да не кажем стотици художници, които въпреки, че не са имали публика и купувачи на картините, не са спирали да рисуват. Един Ван Гог, например. Ма те са много, нали, смисъл, защото се ограничаваме с един. Това е... И те са умирали, без да са изпитали това, което глезениците на съдбата изпитват като признание и така нататък. А били ли са щастливи от това, че никой не е споделил? А ако целта на тяхното рисуване е била да получат вниманието на другите и функция на това е да е тяхното щастие, значи те са били нещастни. Но аз си мисля, че те са били щастливи в процеса на създаване на изкуството. Да, но всеки като направи нещо, като създаде, иска да каже хора, вижте какво се получи. Вижте го. Това е втората стъпка, но самия процес е много по-приятен. Процесът на създаването е всъщност момента, в който ти живееш. А следващия процес, това е процесът на угасването, процесът на споделянето. Изразяването само по себе си, това е което се прави като изкуство, то това е радостта и това е смисъла и това са моментите, в които си жив. Спомня си, бяхме си говорили при тебе за гробищата на софитата, които да. Пишат дни, часове, да. Всъщност моментите, само когато са били щастливи. Щастливи. Да. За един творец е така, той трябва да изчислява за себе си не броя публика, не броя продадени албуми. Броя продадени албуми може да определи творци? Количеството изяден хляб или удоволствие, които си позволил. Познаваш ли такъв творец? Аз не познавам. Не. Добре е това, което правиш, да ти плаща сметките. И това определя шоу бизнеса. Но виж, смея се, но темата не. Ще решили още малко и ще не. Ти припомня какво каза един от Нобеловите лауреати по икономика за миналата година. Има два типа хора. Едните хора изпитват удоволствие от правенето на пари. Да. А други хора изпитват удоволствие от вършенето на работа. Аз съм от третия тип, който изпитва удоволствие от харченето на пари. Окей. Аз разбирам, че в обществото следствие на това, което се случва и за това, че ние от година в година влизаме в все по-така консуматорско общество, разбира се, че на нас ни се пробутва идеята, че успял е този, който кара еди каква си кола, живее еди къде си, носи еди какво си. Не. Това не е успял човек. Това е човек, който е влязъл в нормата на обществото. Той да бъде бройлера, който потребява. Издава и повече албуми, събира и повече публика, за да може да си купиш по-скъпа кола. Този човек може да има всичко, което се рекламира и е обществено приемливо. Но този човек се съмнявам да е толкова щастлив, колкото човека, който истински прави това, което обича.
Ако ти правиш нещо с цел да си купиш салам, по-добре не го прави. Добре, разбира се, след като си свършил някаква работа, някой да ти даде този салам, крайна сметка. Ето, край така става. Да. Но това не бива да бъде цел. А кой е успял човек, според теб? Каза, че този не е. Екзистенциално, лично. Пак казвам, може да има такива. Тук много е важно човек да излезе от коловоза на хората, живели преди него и тези, които живеят около него. Какво имам предвид? Коловозите са правила и норми, които се създават с цел индивида да бъде удобен за употреба от останалите. Да, но този индивид също употребява другите. Категорично. Значи, той е взаимно. Категорично е така. Той е взаимно. Но въпросът е, кои от нормите и правилата ти ще приемеш? Кое от това, което ти се налага като представа за живот, има синхрон с теб самия? Защото, пак бях казал при теб, пътувайки по света, не бях виждал никъде по-щастливи хора от тези бездомни в Индия. Хиляди, Снежи, хиляди. Разбирам да не съм ходил, да съм гледал телевизия, да предположи, че е някакво внушение. Ходил съм там, и не веднъж. Там стоял съм религията е предпоставка, да.